Здравейте, приятели, здравейте, скъпи членове. Сега сме петъчния пазар. Започваме да ви покажем абсолютно всичко с моята красива жена Мери Алексиева. Хайде! Пото можем, ще ви покажем. Така, влизаме пазара. Само да сложа маската. С какво започваме? Тези са 7,50 лири. Чехлите. Добре, нямаш нужда. Хайде. Чехлите по 7,50. Това какво прави? Приятели, абонирайте се на нашия YouTube канал. От тук абонирайте се, от тук лайквайте. Ето маратонките. Маратонките, които ги виждате, хубави. 130 лира е направо 50 лева. И тук като идвате, ето, Баленсиага. Качеството и Адидас. 140 лира и това какво прави? 35 лева. Здрасти, фена я не. Благодарим. Ето моделите, които виждате. Адене? Якуб. Якуб, бей, тук е готов за вас да ви покажа моделите. Ето това са чехлите. Цената? 50 лира, 10 лева е това. Коя марка? Rich Shoes. Turkish марка. Хайде продължаваме, приятели. Ето моделите, които ги виждате. Ето сюдиени, гащи, боксърки, прашки. По 7, по 5 лира, по 15 лира това. Другите не ги знам как се казва, жените ще знаят. Ето тук са чашките. С чашките тези. 5 лира на брой ли? Паша бахче. Ето тези. А тези са много красиви. Много са красиви, да. Колко ли струват? Наистина са много красиви тези. 5 лира на брой. Я да видим цената колко е. 200 лира. 6 броя 200 лира. Хайде. Е така, тук са чантите. Я да видим чантите. Как вървят, по колко са. На Zara има, на Guess има. Приятели, ави чантата некъде. По 20 лира чантите всичките. По 20 лира това какво прави? 4 лева. 4 лева ли? Май да ви взема един подарък. Ето. Това е също 20 лира. По 20 лира всичките чанти. Така ли? Да. Искаш ли подарък? Ето. Не, не искам. Аз имам чанти. Ето, това е също хубаво. Това машини ли? Ето, на Zara, хубава чанта. Да, по 20 лира каза. И той каза по 20 лира. Хайде. Продължаваме с детските. Бебешки дрехи да ги видим. Тези са по 20 лира. Горнището и долнището. Къде пише? Аби фият нека дар? 60 лира горнището. Аз нещо бърка. Кво прави? По 60 лира, по 12 лева. Ето тук е писало. Така, продължаваме с какво? Ето големите размери. По 20 лира. Панелките. Има и големи размери, приятели. Дата. Айде. Сега вече малко стана по-късничко и се... Ама по-късно като идват и става по пазарлика става и намаление правят продавачите. Така продължаваме, приятели. Петъчния пазар, вие пожелахте да си има чорапите. Чорапите. Да, едни такива жълти, оранжеви, като на Николай Стоянов. Не, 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 не искам. Така... Нека трябва фиатлар, чорапите. 3 на 15, 3 на 20. 3 броя 15, 3 броя 20, тук като идвате, приятели. 3... Ето, да, даже господина говори български, благодарим. Така, продължаваме с анцузи. Я да видим анцузите. Цените. Анцузите, тук хората много питат за анцузите. Така, да ви покажем комплектите, приятели. Анцузи, специално искаха Nike, Adidas, анцузи. Аби такъв фият нека дар? 200. 200 лира комплекта по 40 лева.
Те са хубав материал. Искам да попитам долнището. Само долнището. Искаш да ви вземаш? Това е XXL, ще си взема, да. XXL. Добре ли се ти е? Не, еска. Аз да покажа другите модели, женските, тук дамските, да видим. На Nike, хубавите, така. Колко каза? 60 лира. Добре, хайде, другия път ще те ви вземаме. Ако на видеото има 500 лайка, ще те ви взема. Ето елекчета, яките, даже зимните вече са изкарали. Хайде, продължаваме да не закъсняваме, защото тук видеото поне един час. Приятели, ви вземете чай, кафе, ракия, мезета. Направо гледаме. Така, на Nike. С качулка 170, без качулка, с качулка 190, без качулка 170. Ядвим на Nike Air Max. Хубави са, качествен материал. И на Колумбия. Уу, газарски, на лакост има. Не сега. Ако на видеото има 500 лайк, ако на видеото 500 лайк, тогава ще ви взема. Така, и тук за анцузи направо отговорихме вашите въпроси. Така, виж, маратонките навсякъде, обаче там на началото маратонките, които ги видяхме, наистина са прекрасни, нали? Да. Тук пак чорапите, 5 броя, 10 лира чорапите, и има и това наброй, малко по-така качествените наброй, 10 лира, тук пак комплектите, виждате, приятели. Я да видим какво ще ни кажеш. Така, 200 лира комплекта и горнищата, това, 140. Ето ще направи индирим. Ето, отстъпката ще ни направи. Чехия ми окса. Чехия. Не, беден. Беден не отжек. Не. Не. Другия път той ни обеща, ще не почерпи. Благодарим много. Вижте, ски за 20 лири. Да. На Polo, на Hilfiger, на всичките марки тук по 20 лира. Як ще нрави? Само мъжки тениски по 20 лира. Така. И даже виж, зимните дрехи са ги изкарали. А, пердета. Кутно перде, но не. Трябва да информирам хората. Трябва да информирам. Тук какво е? Маските. Чантите също. Виж какви яки чанти има. Да. Ето маските. 50 броя 20 лира. 50 броя 20 лира. 130 лира. Марковата Шанел. Марката. 50 броя 20 лира на маски. Е, тук има парфюми, които може да ви вземете. 10 лира. Да, на Ливно парфюми има. И за всеки случай да питаме това. На друг човек ще питаме. Жената нещо не чака. Мой пердето ще питаме. Защо да чакам? Виж какви хубави клинчета намери. Сериозно, по колко са? Да, да питаме. Я да виж, ето тези такива. 65 лира. Хайде, ще си взема, моля се. Другия път, хайде. Ето комплекта пак. Ми 65, бая добре. Има очила. По 20 лира очила има. Ето тук комплекти. Детските комплекти. 13 лев. Ето 13 лева, 65 лира. Така, 65 лира, 13 лева комплекта за децата. Така, комплекта 30 лира. Детския комплект. Така. Килими, пътечки, такива неща. И на синия пазар ги имате. Да. А баша, ако рубна на фиатлер не кадар? Йолукларен? Хала ги бе? 100 лири. 100 лири. Значи 20 лева. И моделите, вижте, има. Има и за 50 лира. Има и за 50 лира това. Това по-удобно на наш, при нас има. У нас. Също на това има голям килим.
И моделите са доста такова. Това 75 лира. Това 75 лира, 2 метра е. 3 метра е 110 лира. Те ще гледат там. Така, продължаваме анцузи навсякъде. Значи горе-долу един хубав комплект, екип. 200 лира с качулка. Да, ако на видеото има 500 лайка, ще обещавам ти, ще ти ви взема едни гащеризони. Гащеризони. И те как се казват? Тези няма ли да ги снимаме? Няма, България било. Студиени. Еми, по 5 лира. Приятели, очакваме да лайквате видеото и да се абонирате на нашия канал. Групата вече, предполагам, знаете. 150-120. Детски комплект 120 лира. Одеве бях ето на фила. Даже Марко ви има. Чантите. За 10 лира. За 10 лира чанта има, приятели. Това са портмонета. Портмоне ли? Еми виж. 12.50 са тия чанта. 12.50. Много добре, много качествено, много хубаво изглежда. Хайде да продължаваме. Така, тези якита. Ето, бяхте питали, ето, за тези много питат, примерно. За тези наистина много питат. И за тези... Не, много, много просто съм получал. Не съм ли прав? Ако съм прав, пишете долу на коментар. Наистина много ме питат за такива. Портмене е добре, много хубаво. Искаш ли да те ви взема за годишната? Така, продължаваме. 25 лира. Тук какво има? Подаръци за приятелката. Да... Много избори има. И обици има. Така, продължаваме. Детските комплекти навсякъде. И тук има Grim Rim. По 5 лира, виж. Да, да, по 5 лира. По 5 лира. По 7 лира това. Червила. Червила има. А, виж. Виж, ногти има. На мак. Еми, питат хората. Аз съм убеден, че питат хората такива неща. Виж, якита. Тук са писали цените. Виж какви якита има. Да. Якита, джунджурики. 130 лира всичките, май. 130. 100, ама това е малко по-тънко. Тези са по-дебели. Я да видя тук какво има. 40 лира. Анцузи, долнища. По 40 лира. По 50 лира. По 100 лира. Така, това какво е? 10 за качалки. 10 за качалки за 10 лира. Добре. Така, приятели. Натискайте лайк бутона. Ако става 500 лайк, ще ви взема тези гащеризони. Това какво е? Това за масичката много... Абе, метри харес някъде, бъде? Метри харес, а тяне ме? На 1 метър 25 лира, това нещо много ме питат. 25 лира. Ето тук е малко по-качественото. А бунфият нека? О, или 90 сантим, 90 лира. 70 сантим, мари 90 санта, 90 лира. 70 санта, 70 лира. И на момента ви рязат и готово. Тук? Всичко е 1 лира. Всичко е 1 лира. Само 6 лира. Искаш ли подарък за 1 лира? Ти какво се подиграваш на пак анцузи на Келвин Клайн. Виж, Келвин Клайн. Келвин Клайн. На Найк. Ама те наистина са хубави. 75 лира. Добре, виж, това е наистина хубаво на Келвин Клайн. 75 лира. Добре, продължаваме. 4 гащи. Купиши 4 гащи. 20 лира. Така, виж, бебешките. Така, тук по 20 лира, това е комплект е с горнища, долнища. 20 лира. Като за подарък, да, някакъв. Mm-hmm. Тенджери тук. Това тенджере. Фиат не драбе? По 50 лира тук всичко, което го виждате, като идвате, по 50 лира може да вземате такива. За един брой, нали? Да. Даже има там други модели. Това са чершафи? За диване. За диване. Да.
45 лира за един диван, за да може да е такова, газарско да стои. Не, за да не се това по-сутрин. А, така ли? Големите чанти, искам да питам. Големите чанти, дето отиват на фитнес, приятелите. По 20, 25 и 30 лира, така продължават цените. Голямата чанта от Сусо. 30. 30? Да. По 60 лира, това на Adidas 60 лира е. И другите по такива вървят цените. Пазара, той какво е, пишмани ли? Кое бе? Не, гащи. А, виж, на Victoria's Secret. Насякъде килими, пътечки, такива неща, има чорапи. Иначе пазара е много голям, има много хора, само че ние днеска работихме докато не има. За съжаление, закъсняхме за пазара. Така, продължаваме. А, виж, и това много ме питат, 8 лира. 20 лира дънки. Така, има и размери, 6 лира това. 8? Това е 8. А, извинявай, 8. По 8 лира. Къде виждаш 6? Еми, с отстъпката 6. Вечер като даваш, така и съгласяват. Ето комплектите. Оттатък какво има, да видим. Така, комплекти, детски комплекти. Така. Този комплект наистина е качествен като материал. Щото на Армани? А материята е хубава. Материята е хубава, 150 лири е бил. 150 лира. Еми... Има. О, кисладки пижамки. Айде. Така продължаваме и тук пак маратонки има. Маратонките, началото, където ги показахме, наистина са хубави. Тези маратонки на Nike, колко хубав? 70 лира. 70 лира. Я да видя, на Nike 70 лира и сигурно има номерчета. А, ето това е. Ето свети, 70 лира. 70 лира. Ще къде да дам. Така, продължаваме. И да показваме, ето. Е, моля да питаме за пердета, наистина хората питат за пердета. Добре, какво да питам? Аби метрика ли с нека дар месела тюллерен? Има за 12 лира. Има за 18, зависи от модела. 50 лира. Да, по 50 лира. Значи има за всеки бюджет. Ето, по 50 лира. Хубаво, идеално е. Пазара работи до 8, колкото знам аз. До 8. Ето го. Може, виж, и там има чанти. 20 лира. Да. Ето тук пак. Три визамай, 20 лира. Ето, тези са наистина много хубави и качествени. На Барон. Аз като бях в гимназията, майка ми беше купувала такива. Така, чехли пак така. Тук какво има? Три броя, 10 лира. Три броя, 10 лира. Хубави са. Да. И виж, и тук има комплекти. А, тузи. Даже тук с карта може да се плаща. На Nike, на Adidas. Значи, то ми е ясно. Долнището е горе-долу 80-60 лира. Горнището е 90 лира. 70 лира е. Аз, виж, познах го. По 70, по 80 лира. Така, и тук има клъвки на телефони и слушалки. Може да ги видите. На iPhone, на всичко. Я да покажем, ето слушалките, клъвки, на Xiaomi, iPhone 7, iPhone 12. Да. 70 лира. Виж, то пише. 70. Така, айде да продължаваме. Не са 70 лири, чакай. Кълъпа нека да. 25-30 лири са кълъпите, видя ли? Добре. Вие са отворено. А, не, това не е такова. Това е магнит за колата ли? Не е за колата. Е така, аз го поставя в вашата телефона. Аха.
Ето, бамбу чорапи. 5 броя 20 лира. Вижте, тук са ми 15 лира. Долнище. Яко. Не ми харесва тук. Са скотенце. Това са якита. Якита на колко? Да, това Джек Вовски. 230 лира. Идеално е. Почти май има всичките размери. Много хубаво, че започнали да изкарват. И долнища има. Да. 160. Супер. Ама те са качествени, май за такова. Дето ходят по планини. Ето виж, по 25 лира долнища. По 25 лира има. Да, видях. Хубави са. Като качество са малко по-надолу, другите, които са 70. Еми колко от опара, толкова кюфте. По 10 лира тениската. Супер яко. 35 лира. 35. Така. Значи вече са започнали да изкарват зимните дрехи. Това беше един от най-много въпроси. По 30, по 35 лира. И тук долнищата. Я да видим чантите тук. Тук, да. Келвин Клайн. Тук на Гуес. Филип Лен. 250 лира. А бунда на фиата не е дър? Бунда фиата 70 лира. 70 лира. 70. Ето на Гуес 100 лира. И на това. 100 лира. По 100, по 70. По 50 лира е той ред. Добре. Така, има и колонки, чанти. На всичките марки видяхме. Ще си взема... За комшиката? Не за комшика, коя комшика, виж. Къде ти е диаманта? Диаманта вкъщи. А. Той е скъп. Еми, взехме диамант за 15 бона. Сега харесва за 5 лира. Съжалявам, купувам. 30 лира. Ако 500 лайка тогава, да? Не, виж 30 лира. Добре, хайде вземай, хайде. Хайде от мен да мине. Не, Кевин Клайн вземай. То е по-секси. По 30 лира има всичките размери. Виж, виж онова с шареното, по-хубаво е. А, ти се позикаш, ти ли? Добре, хайде. Вземай. Позволявам ти. Продължаваме. Тук има пак роклички такива по 40 лира. Долнища 35, по 35. Ето тук има пак маркови. Какво на Гуес? И на тях има по 45. Ето зимните якита. Хубави са. Взема ли? Къде е? Чантата. А торбичка няма ли? Ето маратонките, чехли, ето тези крос. На крос ми не ми хареса. Нека да рабите лика. Онлар 100 лира. По 100 лира са тези, по 100 лира и маратонките на Adidas. Ето това е почти на последния модел. Така. По 100 лира са тези. Добре, хайде. Така. По 25 лира. Да. Видя. Ето тук са кремчета. Джунджурики. Течен сапун. Това какво е беше? Паста за гъби. Не, паста за зъби. По 35, по 45 лира дънките. Така. 30 лира долнището. И от тук ли ще ви вземаш? Ама ти използва вече един път. Еми. А, тук е много ефтино. Да. Виж, че е тук 35 лира, не? Яко. Дай да питаме тези ден и нощ, по колко са пазара. Много питат хората. Аби, метра си не... Метра си на шагър фиат, нека да рава. Аби, метри къде си? На квадрат, цената ще ви кажа. 55 лира на машина. По 50 лира започва, зависи от шарката, зависи от моделя. Тук... Мир се ексендрабо.
200 лири сестра. 200 лира. Добре. И в какво е толкова? Естествено. Там по-качествено. Но за всеки бюджет. Много мутата. Елекчета, яките. Да. Ей, виж колко много модели има. И ми разбира се. Всеки пита на всеки. Я виж, много е хубав елека плюс и на типа му пише Adidas. А, така ли? Еми, купувай за себе си. $160. Ето пак един такъв екип. Кевин Клайн. Е, тези гащеризон не ли са ли по-хубави? Хайде, жълто чорапче. Добре. Да, тези ги... Чакай, те са малки. Тези да ги взема. Нека да рабе, бе. Абе, сериозно? Колко бре? Не бе, мен ми харесва. Или ли искаш? Да. Айде, плащай 15 лири. Ти си взема от скъпите чорапи. Еми... Ето, 15 лира. Абе, тя чаши много ми харесва. А, 200 лира няма да дам. Абсурд. Довиждане. Тези, ама ти не пиеш чай? Да. 200 лира няма да дам. Имаме гости. Не, аз за гостите знам откъде да ви взема. Тук голяма гъчка, не? Ти не пиеш чай. Добре, де. Много бяха хубави, да не пиеш. Е, да, хубави са за гледане. Ето така, пак маратонките да покажем. Тук и тук. Ние почваме 15 метра. Еми, кой да правим? Този, който не вижда. Да. 7,50 е много хубаво. Да, чехлите. 7,50. Искаш ли на Nike? Не, не искам, аз имам чехли. Хайде към плодовете и зелени. Към плодовете отиваме. Излизаме в пазара. Добре. Ето така, мандарина по 5 лира. Ето, заради вечера, сега е 4 лира, вика. Чули? Да, хайде. Ти ще ви вземаш ли някакви джунджерики? Цаца царавица? Не, аз по принцип не ям. Цаца царавица? Аз направо гълтам. Я да видя. Да, дай ми това, аз да нося, аз съм джентълмен. А той под турбичките ще взимаш. Кой? Така, домати... Колко? По 3 лира ли? Цаца царавица, цаца царавица, айде. По 5 лира краставички, тези за турше, нали? 8 лира прасковата. Така. По 4 лира домати и нататък ще видим по колко са праскови. И тук има по 5 лира. Така, по 5 лира. Айде, визамай. Визамай да се щастлива. После да не кажеш, че мъжът ти нищо не визама. Така. 8 лира грозото. От това ще ви вземаме, нали? Взимам, да. Мандарин. Мандарин я лярмо. Продължавам аз. Ето, по 3 лира краставички. Тука. Така. Домати. Тука колко? 2,50 ли? Тук не е ли много ефтино? Ето тук пак домати, те са малко по-едрички. Бамя, 20 лира на килограма. Изгубих си жената. Тук, като идвате, приятели, моля да се слагате маската, защото тук баяна рот има. Айде, благодарим за мандарина. Виж тези домати, виж тези домати. Да, те са по-хубави. Не са ли? Аха. Тук може да си избере. Добре. Не искам и от тия, не са хубави. Добре, на килограм 4 лира и тя не знае. И жената не знае какво иска. Пипере. 3 кила, 10 лира, тук надясно. 2,50 тези. Лук. Чесън.
Тези не са ли хубави? Лук. 3 лира на килограм, има на 2,50. Ябълки. Ето виж тук доматите, най-хубавите, най-красивите. Ето розовите. Розовите 8 лира. Ама ще взема розовите. Добре, ви вземай. Тири. Значи като ядеш да ти е вкусно, не е да взимаш да е най-ефтиното. Виж, да. Виж колко са хубави домати. Аз винаги съм казал, че е най-скъпото най-хубаво. Не е от скъпото, то си личи от домати. Чакай, не е тежно. Браво, браво, браво. Хайде, сложи да плати и бягаме. Имаш дребна? Пош ги аз да кочек аре? Така... Продължаваме, приятели. Тук пак... Чесън ми е много интересно колко е на килограма. На брой 5 лира. На брой 5 лира. И пипер е по 5 лира. 2 лира Макдоналдс е ли? Не, това е друго. Така, маслини. Я да видим маслините. Ти ще ви вземаш ли маслини? Не. Я да видим. На килограм 16 лира, по 20 лира. Я да видим по 16, по 20 лира. Така, пак по 20 лира. Иначе по 20, по 30 лира има. А тези червените, по принцип, трябва да ги пробвате. Тези, които са по 30 лира. И ето има... браво, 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 браво. Така. Продължаваме. Къде е жената? Нататък. Лимони. 5 лира. Торбичката. 2,50 лук. Така. Лугар са на чеки ми е пил за бе. Кажи ми здрасте. Анна ми. Как си? Добре? Добре. А, така. Ето, приятели, това... Еми, цените горе-долу... Някои хора казват, че в България са едни и същи, ама според мене не са едни и същи. Ето, гроздото 7 лира. 7 лира е гроздото. Виж колко е хубаво, виж. Ордан, чекме. От килограм. А, така, давай, добре. 7 лира, по... тук е по 6 лира. Ето ябълките по 6 лира. Ама не дават навсякъде, не дават навсякъде да избираш, разбираш ли? Е, тогава няма си жива. Еми, ама не, не е култура така. Не е култура така, по 10 лира прасковите, така почти съвършиме това. Тук от татък вече, какво има? Не знам. Пазар, за плодове и зеленчуци. Ти си на синия. Синия пазар? Да. Е, тук са по 2,50. Много малко избори, не е хубав пазар. На мен е за синия. Но па си до вас. По 5 лира. По 3 лира. Видимо не изглеждат хубаво. Така, приятели, снимахме почти целия пазар. И си направихме малко шопинг. Да, гащеризорни. Не, клинче си взима. Клин, да, клинче си взима. Така, нека аз да си покажа моята визитка. Това началото на видеото пак ще оставя. Това е моята визитка, приятели. Може да се свържете с мене за Grand Grace, за Ламинант. Ще видите долу, пак ще се оставя. Така, ти си доволна от пазара видеото? Еми, да. И аз малко, малко. Само, че малко закъсняхме, ама следващия да. Път ще снимаме... Дано, като няма корона, ще снимаме повече да. Неща, тогава ще има повече продукти. И приятели, ще ви очакваме в нашата група пазаруване в Одрин. Одрин наистина е изгодно за пазаруване. Ако нямаше тест, хората идват, пазаруват за 50 лева, азки много неща ще ви вземете. Да. Това е моето умнение. Така, приятели, ще се зарадваме да се абонирате на нашия канал и да лайквате видеото и ще сме много благодарни. Очакваме да сте в нашата група в Facebook, пазаруване в Одрин и скоро трябва да ставаме вече 100 000 благодарение на вашите помощи, че каните вашите приятели. Всичко хубаво от нас! Чао! Чао!